Другият продукт с Windows 8, който ще видим от Sony, съвсем скоро вече трябва да бъде по магазините, това е T-серията, 13-инчов модел, само че с мултитъч капацитивен екран. Отново с, както казахме, Windows 8 операционна система. Виждате, че клавиатурата е малко модифицирана, всичко останало като корпус, параметри е сравнително идентично с това, което сме виждали от T-серията в предходните нейни варианти. 128 гигабайта SSD и отново Core i5 процесор. Тук предполагам, че няма да бъде нисковолтажен, но това предстои да проверим и да ви кажем повече за тези модели с Windows 8 в нашите тестове, подробни тестове в newslaptop.bg. От Sony обявиха, че можем да очакваме и другите модели от лаптоп портфолиото на компанията да бъдат съвсем скоро налични с Windows 8 операционна система, така че очакваме да видим на каква цена и какви параметри ще ни предложат те. Повече за тях на newslaptop.bg.